От другата страна е една трогателна любовна история за края на живота на една 82 годишна жена. И ако ще си кажете какво пък толкова ще се чете в тази книга, щом като още в началото тя ще умре, да, ама не. В последните години от своя живот затворила очи за обиколено от най-любимите си близки хора, тя си отива от този свят и в далечината вижда онази светлина в тунела, за която всички сме чували. Там обаче ние отварят портите и тя не може да премине. Какво ли означава това? Само едно нещо, че тя не е изпълнила последният си дълг на земята. Че крие тайна, която не бива да отнесе със себе си, но няма цялото време на света, защото ако се забави душата и ще остане да се лута без мир. Така душата на тази 82 годишна старица отново ще се подмлади и ще се върне в своите 27 години. Но как и какво ли ще се случи след това? Прочетете в от другата страна.